Още нещо любопитно. Анета Божидарова е познато лице и глас от ефира на AgroTV. Тя стои зад предаването Пчелините на България и освен успешните примери от страната в този сектор, тя ни представя и каузите, в които вярват пчеларите. Една от тях е за децата от 1 май по повод Международния ден на пчелата, който отбелязахме наскоро. Повече ще разкажем в рубриката Агротема тази седмица. Знаете ли какъв ден е днес? Днес е Световният ден на пчелата. Точно така и в този случай днес са ми на гости от едно пчеларско сдружение Нектар. Чудили сте се някога как пчелите събират мед? Някой знае ли? Точно така, с хоборчета от цвят на цвят събират нектар, който носят в кошера. Искаме да разширим познанията на децата за пчелите като цяло. Тъй като пчелите не са само производители на мед, те играят много важна роля в опрашването на растенията и в опазването на биоразнообразието. Защо се вичия мрежа на опрет на пчеларите? Да не ни ожилят! Да не ви ожилят пчеличките, точно така, браво. Някой друг иска ли да облече? Работите с кмета, работите с детски градини, училища, това какви дивиденти носи за пчеларската общност в 1 май? Ами, честно казано, за момента не виждам особени дивиденти, но ние не търсиме дивиденти от тази дейност. Просто идеята ни е да работиме първо с институции и второ да участваме в такива мероприятия на територията на общината и извън нея, понеже ние ходиме на лекции извън територията на община 1 май, с цел да популяризираме пчелните продукти, да се запознаеме младото поколение, още от подрастващите, от детските градини, че пчелата е основният опрашител на земеделските култури и реално без нея няма как човечеството да съществува. И смятам, че ако това нещо бъде възпитано в младото поколение, след определен брой години, може би не ние, но нашите последователи ще се възползват от тази цялата политика, която водим в момента. В горните части, които виждате над кошера, над къщата, пчелите съхраняват техният мед и техните запаси прашец, за да може да има какво да ядат през зимата и на следващата година пак да са живи и да продължат живота си. Ще им благодарим